Преди повече от десетилетие принцеса Даяна загива в Париж при автомобилна катастрофа. Вероятно инцидентът е изглеждал по този начин. Анимации като тази помагат на изследователите да пресъздадат автомобилни катастрофи, за да търсят начини за тяхното избягване. Понякога катастрофите се записват на лента, но рядко камерата работи, когато се случва нещастието. За очевидците е много трудно да опишат това, което се е случило за части от секундата или да разберат случайно изглеждащата последователност от събития. Сега обаче съдебните аниматори могат да разбулят катастрофите, случващи се твърде бързо за човешкото око. Те пресъздават сцената, като показват как точно автомобилите губят контрол. Тези видеокадри са създадени в лабораторията КНОТ в Денвър, Колорадо. Като начало, специалистите изучават снимки, полицейски доклади и отчети от мястото на злополуката. Един от автомобилите се е ударил в мантинелата, нали? След това на помощ идват модели на автомобили, които позволяват на аниматорите да пресъздадат движенията на всеки участник. Накрая всички данни се прехвърлят на компютри. Не се пренебрегва и най-малкият детайл. Дупка на пътя или отпечатък от гума могат да дадат ценни сведения за причините за злополуката. Гумите са като обувки. Всяка от тях има различен отпечатък. Можете да ги погледнете и да кажете, това е от камион, това е от пътнически автомобил, това пък е от нещо друго. Макар че приличат на видеоигри, тези анимации пресъздават истински и понякога фатални събития, като това, например, при което един шофьор е заспал на волана. Да се научим как да избягваме катастрофите е важно, защото никой не иска да участва в такъв филм. Злополуката може да бъде видяна от различни гледни точки. Хората искат да видят това, защото си задават въпроси. Сгреших ли някъде, бих ли могъл да избегна злополуката? Тази технология може да даде ясна картина на случващото се за части от секундата.